Открит ден на Синджента България в 1 май. На тема нови оранжерини, високо растящи хибриди домати. За повече от 50 зеленчукопроизводители от страната е много интересно да видят двата нови хибрида домати – червен и розов. Те притежават важни предимства, които ще бъдат оценени по достоинство и от трите участника във веригата – производител, търговец и потребител. От сега се вижда – розовият и червеният домат от Синджента ще имат голям успех. Намираме се в град Първомай, в оранжерите Greens OD, където днес представихме най-новото от селекцията хибриди индетерминатни домати от портфолиото на Синджента. Като лидер на пазара, ние от Синджента постоянно се стремим да следим и да налагаме най-новите тенденции в зеленчукопроизводството, като по този начин предлагаме иновативни решения и продукти на нашите партньори. Безспорно, основна част от иновациите, които Синджента предлага на пазара, е именно предлагането на нови хибриди, които максимално да отговорят на изискванията на зеленчукопроизводители, търговци и потребители. Затова и днес поканихме на открит ден в оранжериите в 1 май зеленчукопроизводители от цялата страна, като на поканата се отзоваха близо 50 зеленчукопроизводителя, на които им представихме най-новите хибриди от портфолиото на Синджента, индетерминатни бив домати. По време на открития ден представихме един хибрид червен домат и един хибрид розов домат, като по този начин се опитваме да покрием основната част от производството на оранжерийни домати в България. С тези две нови предложения, един розов и един червен индетерминантен домат, предлагаме основни предимства и на трите основни заинтересовани групи, а именно земеделските производители, търговците и крайните потребители. А за производителите, безспорно основното предимство е високият добив и на двата хибрида, както и високият набор от устойчивости по време на целия период на рекултиране. Друго основно предимство за земеделските производители, разбира се, е и изравнеността на плодовете, което създава доста силно конкурентно предимство на пазара на едро. С тези два нови хибрида посрещаме нуждите и на търговците, и в голяма частност на веригите супермаркети, които вземат все по-голям дял от продажбите на пресни плодове и зеленчуци в България. Като за тях е много важно и в тази голяма степен двата нови хибрида отговарят на тези изисквания, а именно високата трайност на крайната продукция и отличния търговски вид за крайния клиент. И двата хибрида се отличават с много високо качество на крайната продукция, като плодовете са с много наброй вътрешни камери, както и с много къс вътрешен зелен корен. И не на последно място, от огромно значение за успеха на всеки един хибрид е това да се хареса на крайните потребители. Като тук и двата хибрида на Синджента, и розовия домат, и червения домат, предлагат изключително добри вкусови качества и също така много добър цвят и отлична форма, която много се харесва на потребителите. И двата хибрида са в опити в България от 2 години, като добрите резултати и отличното представяне ни дават увереност да включим тези два нови хибрида в портфолиото на Синджента от следващата година.